Добре, тя вика, че Няма, много ни бият, искам да ми лапа хуя, да е пъста. Няма ли някой да избухне накрая? Русалка. Бениш, това, Викторе, ти за тази битка трябваше да се пазиш ръкавицата, бе, брат. За тази битка. Ръцакаме и... Каро, искаш ли сокче? Не, аз пия само вода. Благодаря на Троян, нали? На всички, които... На Николай. Добре сме, Веселине, ти как си? Кажи му да пеем... Прода не се разкараме. Пънки. А? Кажи му да пеем нещо на първи... Но, Вече. Лежете. брат, пратиха им ръкавичка Благодаря на Велизар. и направо ни го туриха много жестоко отзаде. Направо още ма боли газа. Ама, Сега